Айде, приятели, да поиграем малко Евротрак Simulator 2. DLC-то на West Balkans, въпреки че на мен не ми е инсталирана картата, дори ме отнета прогресивната игра. И сега да я разгледаме какво има и какво няма. Всичко ми е отнето вече, като постижения, умения, гаражи, камиони и така нататък. Да видим сега. Зареждаме сейфа. Добре. Сега да видим картата. Да. Дори България я няма, Румъния я няма. Като цяло West Balkans също си я няма. Картата вече не ми е жълта. Но Берген ми се вижда много место. Олкипуто, Нантали, Капелскар си го имаше. Лахти Тален, Палдиски си го имаше. Кунда си я имаше. Ловис, там каквото е, това го нямаше. Котка си я имаше, Ковола си я имаше, Виборг, това вече е Русия. Резекне, това е Латвия. Добре, тези от Тена, Паневежис, Шауляй, Мазейкяй. Тук съм малко скептик. Някои от тия съм ги срещал в играта, но не помня дали е имало точно населено място като доставка на товар. Гетцер в Дания. Това не съм го посещавал. Трелебори. Това също е ново. Есбер е ново.